И здравейте хора, днес ще направим реакция на заклещена в пералнята. Нека да започваме. Божо, аз виждам проблем с канала. Всичко наред ли? Да, всичко е наред, миличката. Какво викаш? Ами, казвам, че няма проблем с канала. Всичко е наред. Може, да. Добре, аз ще тръгвам. Но чакай, няма ли да останеш поне за едно кафенце? Не, сега достатъчно не са кафенци. Ами добре, нещо друго. Например, вино. Не, мерси, аз те ще са сутринта. Благодаря. Но кажи ми поне, как бих могла да се отблагодаря за всичко, което направи за мен. Ами, как му платиш? Да, то е ясно, но аз все пак бих искала да ти оставя един голям и сочен бакшиш. Не, аз реално нищо не съм направил. Дали, разбирам те, но какво ще кажеш и за едно десертче? Имам еклер. Нужно е само да го напълним. Не, аз сладко не обичам. Добре, не искаш ли набързо да ти изближа тулумбичката? Ко? Риба обичаш ли? Госпожо, Не съм гладен. Да се тръгвам? Добре, хубаво. Колко да ти го държа? Колко ти дължа? 50 лева. Вземи си ги. Да. Пак ще се обадя. Да, пак. какъв е проблема сега? Майсторе, бойлера ми е развален, а беше толкова важно да се изкъпя. Бойлера работи. Нищо му няма. Моля ти се, погледни го пак. Прави някакви чекмаци, бе, казвам ти. Добре. Какво правите, бе? Не мога да се къпя с халата, бе. Сега ли ще се къпиш? Спокойно, аз няма да ти прича, върши си работата, бе. Ами, как? Чакай! Чакай, спокойно, бе! Ме много ме страх да се изкъпя с този бойлер. Мога да ви кажа, че тя го харесва. Не знам защо идвам пак при тая. Тук съм с вълната. Страх ме да изляза. Къде? Насам. Остави, си свиш навсякъде. Тока спря. Добре, сега ще го правим. Къде е таблото? Не знам къде е таблото, обаче знам къде се намира главния бушон. Просто трябва да ти да дигна бушона. Да, вдигни го. Искам да го вдигнеш. Вдигни бушона. Вдигни го. Готово. Просто е бил паднал. Искаш ли сега аз да го вдигна? Не, няма проблем. Аз си го правих. Чао, виждане, весели празници. Благодаря за нищо, мерси. Да. Ама,
Какво? Трябва да направя нещо, на което никой мъж не може да устои. Заключено е. Сигурен да си пробвай пак? Не става. Знаеш кога ще се тръгвам направо? Ама как? Айде влизай. Този път, какво стана? Що ме викаш? Нали ти казах, бе? Заклещих се. Ай, стига с твоите измишлютини, пак ме лъжиш. Абе, не то лъжа, бе. Ела да видиш. Тъй, къде са заклещи? Е, в пералнята, нали ти казах? Добре, обаче, ако пак ме лъжиш, няма да стъпя тук повече, няма да ти вдигна телефона. Да. Абе, не то лъжа, бе. Ела да видиш, бе. Ела. Ето, бе. Виждаш ли? Аз тръгвам. Ама чакай. Защо? Няма ли да ми помогнеш? Кой да ти помагам? Аз съм сигурен, че ме лъжиш, че си заклещена. И Косе, няма ли да се опиташ да ми го вкараш? Да го иска, както и да е. Не, нищо няма се пробвам да правя, наистина. Значи, виж какво, момченце, въобще не се оправдавай. И двамата знаем, че ме искаш от първия ден, който ме видя. И това как го решим? Ами всеки ден си тука, бе. Да, защото не спираш да ми се обаждаш. Ами ти що идваш тогава? Ако не искаш да ме виждаш, нямаше да идваш въобще. Знаеш какво? Кажи ми. Тръгвам си. Писна ми с твоите глупости. Пътувай, бе, овчар! Дано само грозни жени срещаш от тук насетне. Едва ли ще срещна по-грозна от тебе? Ти да си новото ми гадже. Тази виж само прокли. Станаха вече мъже. Жената си в днешно време. Жената си. Моя и той па прелесива вкъщи само по някакви погребения ми ходи. Айде, може да се запознаеш с майка ми, С стотият път ти казвам, не искам да се ми кажеш. Не, моля ти се, ще те настаня в моята стая, моля ти се, Ще се настаня на улицата. Не, чакай! Дигнала съм и ти после дебача! Майко, къде си? Какво става? Вратата. Ко викаш? Кирилки, нали знаеш, че вратата се отваря само отвътре, ма? Спокойно, после като вляза ще отворим. Гледай се, гледай. Кирилки, ти не можеш да влезеш, защото не можеш да излезеш. Заключени сме се винаги на терасата. Кирилки, какво ще правим? Ма как така? Помощ! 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 Кирилки, спокойно, чакай! Видях спасението! Майсторе! О, не. Майсторе! Този път наистина имам проблем, не те лъжа! Ага, и какво стана този път? Да не са заключи на терасата случайно? Да, даже сме две! Бей, за малко да ти повярвам. Ама майсторе, чакай! Бай! Майко, дай поне докато чакаме да умрем да си поръчам по един джудер. Пак ли си гладна, ма? Какво да правим? Няма как да си поръчаме, забрали сме заключени. Да. Добре, дай поне да си сготвим нещо. Не иска се стоя. И хора, това беше от днешния клип. Абонирайте се, харесайте и чао! Чупете лайк бутона. Чао!